Време е пък да ви разкрием кое е семейството тази седмица в поредицата ни Менделсон. Един от позналите ще спечели и наградата на Lady Zone, а семейството е музикално. Това на певицата Майя Нешкова и композитора Кирил Икономов. Животът им е пълен с чудати и съдбовни моменти, които са ги направили по-добри и по-силни. Вижте! Музиката ги събира още като студенти. Той пише песни, а тя ги пее. Пътят им заедно сякаш е предначертан. Заедно са повече от 40 години и се обичат така, както когато се вричат един на друг в сватбения ден. Искам любов. 7 години бяхме гати. Те нямахме време, не беше родители, важно това. Бог да ги прости. Кога ще се жените, кога ще правите ние? Спокойно да ние няма, мърдане няма. Аз съм представил на моите родители като винаги като сме пътували. Сериозни хора сме били, не сме да. Били... Нямало е хъслашки работи. И един път, когато решихме, че трябва да се оженим, аз се обадих от срядата за неделята. И майка Бог да я прости. Не, трябва да поканим цялата рода. Абе, ние ще ги поканим родата, но трябва да отложим датата, за да може да ги поканим всички както трябва. Нали? Не, правете го в неделя. В едно село Баланово, там бяхме предупредили кмета да организира включването на граждански и хората, които дойдаха на сватба, те дойдаха по летни... Моя рожден ден. Те дойдоха на рожден ден, на пикник. На пикник. Те никой не знаеш, че идва на сватба. Така беше, ли бяхме. Ама стана много истинско. Венчавката ни беше 3-4-5 години след това. Имахме щастието, покойния владика дядо Натанаил и сегашния патриарх Неофит да ни венчаят. Ярко слънце възвещава с нов прекрасен ден. Светъл избор на надежда мигом бликва в мен. Няколко години след сватбата им двамата построяват малка църквичка. И това решение се оказва съдбовно. Започнахме 89-та година, църквата се освети 91-та. И дори я построихме край Пътна, за да може да вади очите на хората. И тя е малка църквичка, но е с много голяма стойност. Първо за нас, морална. Второ, в нея са вградени свети мощи на свети Нестор. Дори в една от годините от Ерусалим огън не пристигна в нашата църквичка. Но... И оттам се раздаде на всичките. Нали? Дойде един отец от Чикаго, отец Ноцков, който искаше да служи. И той казва, бе, деца, преди 100 години една баба дача е предсказала, че точно тук ще има църква. Църквичката има, ние ходим. Всяка година се правим курбани там на Света Богородица. Нали, нашите деца винаги са там. Да, винаги се опитваме здрави, да сме заедно и да раздаваме четиримата курбана. Нали? Но аз се радвам, че много хора ходят, се посещават църквата и от страната ходят много хора. Дълги години съдбата изпитва любовта им и не им праща рожба. Най-накрая молитвите им са чути. Майя ражда чрез инвитро процедура две момиченца. Родихте се и раснахте с обич, такава обич луда няма. Доста години бяхме заедно, нямахме деца и така се наложи доста медицинска помощ при мене, доста... отдаване, изцялостно отдаване на личността ми, на тялото ми, въобще на съществото ми, за да мога да стигна до тази радост. На мен ми се наложи почти цяла година да съм в болницата, защото постъпих преди да забременея, излязах когато децата бяха вече на един месец. Всеки ден аз бях при Майя. Ако не мога сутринта, вечерта задължително съм при нея. На раждането си бях. Децата едното, другото. Смееха се, когато на весела тя се роди първа и веднага вземат и те ги мият и веднага вземат и кръвчица от петичките. Те се родиха осмачите, нали? Да, по-проблемни и рискови. Родиха, нали? И тогава първо аз окъпах, след това всички доктори в стаята ги окъпах в шампанско. Нямаше бяло, червено, всичко стана лесно за два дена, аз лично поидисах всичко. Съзнаех екип, но ги окъпах. Смешното беше, че гледам, тя натиска петичката на детето
и не пуска кръв и го натиска. И казва, бе, спри, ще ти щупа главата. До ден днешен сме си приятели и се помнят тези неща. След това да видите как изведнъж човек се чувства баща, тичеш по едното, слагат му там гривничка, казвам, ще ми сме на децата. Аз имах тогава в Благоевград един от най-хубавите ресторанти. И се обадих, казвам, имам си деца на управителя. Спираш сметките. Три дена до ден днешен помнят тези, които са. Три дена беше отворен ресторанта, всеки ходеше, пиеше, едеше и благослови. И това нещо е така от сърце и душа съм го, защото влезахме в отбора на родителите. След това имах едно невероятно преживяване. Един частен купон. През цялото време имаше една жена, която ме гледаше много строго. И след участието дойде до мен и се оказа, и ми разказа и казва, знаете ли, че вие променихте живота ми? И аз казвам, добре, нали, беше, смутих се, нали. И тя казва, гледах едно ваше интервю, разказвахте как сте се преборили да имате деца. И гледайки ви, си казах, добре, щом тя може, значи и аз мога. И казва, благодарение на вас, значи това беше преди няколко години, имам 2-годишен син. Ние сме от първите в инвитро. И тогава Майя на много хора помогна. Казвам го с чисто сърце на много жени, им каза, ходете, правете. И съм доволен и щастлив, че всички, които дойдаха, всички си имат, се сплотиха семействата, имат си деца, имат си всичко. Едната ми дъщеря се роди с началото, тук с червено петънце, цялата икона на Богородица, която през цялото време беше до леглото ми. И близо година беше на началцето и имам снимки, на които като са големи и просто се вижда цялата икона, като отпечатане на челцето. Така че аз дълбоко вярвам, че човек, когато иска нещо, когато е искрен, когато е целеустремен, няма как Богородица, Господ, Вселената, както искате го кажете, да не помогне. Днес има две пораснали момичета, които също са поели по пътя на музиката. Е, такива сме искрени, истински, в живота сме такива. По улиците може да не видиш с кучетата, да ги разхождаме без да ни пука. Да ги се водим за ръчички. Да. Ние сме една луда къща, но вътре има много любов.